Обещал съм на варненци, като християнин, да има две църкви и една на гробище село Тополи, или сега както се говори гробищен парк Запад, и тук на централни гробища. Аксаково беше село и имаше църква, трети по големина град Варна нямаше църква и само мен, ако беше май срам, наистина се е бил срам. Върнал съм 2009 година. След 9 години какво ли не, затварях гробището. Качвах се горе, биех камбаната. И върна скандално, както всички неща, които правя. В моите неща няма далавера и ми стават трудни стават. На първа общинска сесия влязах гол. Голата истина няма църкви, защото няма далавера. На втора сесия стуба бензин. На трета Кирил Иванов каза, връщам църквата. И на трета сесия викам един общински съветник да гласува против или въздържал се 100 кг на гърба му. Така я върнах. Районният съд му осъди за дребно хулиганство, естествено като влезе вътре голна сесия. Свърши делото и викам на съдийката, викам, може ли извън делото да каже нещо? Да, господин Марков. Викам, госпожо, имам двама сина, може ли така да ма срамите, стои дребно хулиганство? Не можахте да му ударите едно едро хулиганство. Като някой ден трябва да я намеря тая присъда, да я покажа на внуците си какъв хулиганин е дядо им. Дай Боже повече хулигани на България. Другото, което е, 2019, значи 2009 съм я върнал. 15 години нищо. После им развалих договора. Половината църква я бяха отдавали на обреди за 500 лева наем. Месечен наем. Къде отиваха тези пари? 500 лева месечен наем, има ли договор? Не може да го развалиш по никакъв случай. Писах до Бойко, беше министър-председател. Писах и до патриарха. Посочете ми църква в света, която се отдава под наем. Естествено, развалих договора и сега половината църква седи празна. Каква е идеята на ремонта? Да се препокрие покрива и тези двете помещения да се съединят. В момента 20 човека, като влязат вътре, всички други са вънка. Който е бил тук, знае. Идеята, като се съединят двете помещения, става ход-изход и могат вече да бъдат и 1000 човека. Да влязат, покланят се и излизат. 2019 година Общински съвет град Варна гласува целеви 110 000 лева, 55 000 от печалбата на обреди и 55 000 от печалбата на пазари за ремонт на църквата. 5 години. Нищо. 5 години нищо. Така, това ми е първия протест. Следващия ми е протест е, качвам се горе и циглите на земята. Разкривам покрива, ако искат да ни правят ремонт. Показвам нагледно как се чупи цигла. Не е от покрива, но това предстои. Ако не са... И отгоре почвам да фърлям циглите, докато почнат ремонт. Аз не виждам друг начин. Всичко става по скандал. Че ще ли му ударят някаква глоба, пука ми дреми или някаква присъда. Мен може да ме съди само Господ. В нещата, които правя.